При този тест ще покажем как в тази високо меланизирана почва с отрицателна, силно изразена отрицателна степен на минерализация на полигон Bristol BSP ще покажем как засичаме ламарина 50 на 50 см на много голяма дълбочина. Най-напред ще покажем детекцията. Детекцията ще бъде сложена, направена на дъното на този голям отвор. Виждате как поставяме ламарината и по всяко време може да изваждаме ламарината. Сега ще покажем самата детекция с металодетектора. Вижте отчетлива детекция. Сега ще премахнем ламарината и ще продължаваме да си правим смахове. Отстраняваме изцяло ламарината. Виждате, металодетектора вече не я засича. Сега поставяме отново ламарината. Вижте как отчетливо металодетектора засича тази ламарина 50 на 50 см. Металодетектора е металодетектор Bristol LTC64X версия 3. Той е настроен в режим на дискриминация с намален звуков праг, т.е. не е издут изцяло, а леко намален звуковия праг. Виждате в режим на дискриминация металодетектора, виждате останалите настройки. Металодетектор Bristol LTC64X версия 3. Отново показваме детекцията от друг ъгъл. Изваждаме ламарината отново. Вижте, металодетектора спира да издава звуци като циган. Сега отново поставяме ламарината. И виждате безпроблемна детекция от металодетектора. Сега ще покажем дълбочината, където се намира ламарината. Поставяме металодетектора. Ламарината, видяхте, тя се е поставена в отвора. Поставена си е в отвора. Сега ще премерим разстоянието, на което е поставена тази ламарина. Това е инструмента за измерване. Сега в горния край инструмента за измерване разполага с нивелация. Виждате, приблизително нивелирана е площадката. Ето е нивелацията. От долната част на нивелацията е закрепена линейка и по нея започва измерването. Сега ще покажем дълбочината, на която засичихме тази ламарина. Вижте, в момента съм в полигон Bristol BSP. Ето е нивелацията. Започва отброяването. Виждате, дълбочината, на която се намира ламарината, реално е 121 см. На дълбочина 121, около 120-121 см се намира тази ламарина. Нека премерим точно. Под нивелация отгоре държим да е под нивелация и проверяваме. Дълбочината е точно 120 см. Виждате ламарината, виждате обозначението 120 см на дълбочина, т.е. на 1,20 см в тази бяла глина. Виждате, почвата е глинаста, изключително пресовано, това никога не е разкопавано. Вижте колко е плътен самия полигон, но независимо от това с металодетектор Bristol LTC64X версия 3 засякохме тази ламарина 50 на 50 см, дебелина 2 мм алуминиева ламарина на дълбочина 120 см. Отстраняваме измервателната линейка и показваме сега самата ламарина. Това е ламарината. Виждате, 50 на 50 см ламарина. Отвора, в който беше поставена ламарината,
е този тук. Виждате отвора. Издълбана проволна ниша в тази вертикална страна на полигона. Това беше демонстрация на това как засичаме в неразкопата глинаста почва Омарина 50 на 50 см с метал детектор Blistol LTC 64X версия 3 в режим на дискриминация с намален звуков праг. Виждате настройките на метал детектора.